Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, което ще бъде малко по-различно от останалите. До сега не ми се е случвало подобно нещо. А именно, както сте видяли от заглавието, за първи път ще отворим нещо като Mystery Box, ама наживо, а не тези в Minecraft, които обикновено отваряме. Само че, къде е нещото, което ще отваряме? Опаля! Ето го и него. Този огромен Mystery Box от SteelSeries. Точно така правилно чухте, SteelSeries. За първи път компания, която се занимава с гейминг периферия, ми изпраща Lootbox, който така като гледам със сигурност не съдържа само едно нещо в него. А преди да започнем с разопаковането и разглеждането на различните неща, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека покажем подкрепа на SteelSeries и големи благодарности за тях, че ми изпратиха този lootbox. Така че нека минем 10 000 лайка, също както се бъде в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес от 16.00 съм нажива в Facebook страницата ми, където ще може да гледате разнообразни игри като GTA, CS и други, а днес ще правим едни от най-трудните паркури в GTA, така че не изпускайте стрима. Без повече приказки, да започнем с отварянето. Разбира се, кой друг да ни е помощник, освен нашият любим Карамбит. Абе, сложили са нещо отгоре, което скрива абсолютно всичко. Уау! Добре! Започваме с Mousepad, който разполага с RGB подсветка. И освен това, RGB подсветката отговаря на нотификации, което значи, че ако ни излезе нотификация на компютъра, тя ще отреагира и ще светне по различен начин. Това е много яко! Май, вече знам кой пат ще използвам. Това е много яко. Така, нека оставим кутията настрани. Да го отворим. Ще разгледаме абсолютно всяко едно нещо. Така, ох. Това е много трудно за отваряне. Не искам да късам кутиите. Нещо, което често правя, е, че аз късам кутиите. Не искам това да се случва. Опа, мале. Ето я вече и вътрешната. Така. Я можете за късане. Майко мила. Опаля. Това ще бъде най-големият анбоксинг, който съм правил до сега. Ето го и пада. Има си и кабелче, което стои ето тук. Уха. Май. Така. Това не ни трябва. Това ще си го запазя. Този Mousepad. Веднага го включвам. Нека разкарам този. Повече не ни трябва. Предполагам, Mousepad ще има софтуер. Уху. Това нещо на допир е много яко. Бебе йоба! Мале, това е много яко. Трябва да го тествам с нотификациите, но не сега. Защото сега продължаваме с следващото нещо, което е гейминг хедсет. Тук, дами и господа, имаме SteelSeries RTX 5 с 7.1 Surround Sound и RGB подсветка. Така като гледам, май абсолютно всички продукти ще имат RGB-та, не съм сигурен. Но отдавна не съм ползвал такива слушалки, тъй че мога да си ги ползвам за музика, филми и други глупости. Какво има включено в този сет? Имаме основен кабел, след което имаме USB Chat Mix. Това е устройство, чрез което може да контролирате звука на слушалките, след което имаме 3,5 мм адаптер. Като чрез този адаптер можем да свързваме слушалките към телефон. Аз си мислех, че и трите трябва да ги използвам за компютъра, а то се оказа, че само два от кабелите, третият е допълнителен. Слушалките работят с честота 20 до 20 000 Hz. И другите неща, които ги пише вече, не ги разбирам, защото аз от аудиотехника си нямам и понятие. Линк към абсолютно всичките продукти, които отворя, ще намерите долу в описанието, така че може да разберете малко повече, като цъкнете на него. А сега! Да ги отваряме. И трябва да намеря къде да ги сместя на бюрото си.
Опала. Това е следващата кутия, която е вътре в тази. Опа. И с слайдване. Ето ги. И слушалките. А, отзад имам някаква изненада. Какво е това? Това е залепено. Интересно. Сега ще разберем. Мале, от кога не сте ме виждали с такива слушалки? И аз не знам коя е лява и коя е дясна. Аха. Тук също имаме на самите слушалки за увеличаване и намаляване обаче на микрофона. И освен това имаме бутон за мют на микрофона, което е супер удобно. Буквално с един клик на самите слушалки можем да мютнем микрофона. Вау! Май вие сте забравили да ме гледате така. Между другото, супер удобни са, супер леки са и адски шумоизолиращи, защото не си чувам гласа изобщо. Затова най-добре да ги сваля, защото е късно и най-много да се будя някой. Тук, разбира се, са и останалите кабели за слушалките. Ето го и малкото кабелче, чрез което можем да използваме и самите слушалки за телефон. Тъй като обаче моят телефон е iPhone и няма 3,5 мм жакче, директно това кабелче го връщам в кутията и това го оставям отвън. Тези неща си ги припирам, защото, както казах, обичам да си пазя кутиите. Ето го и устройството, чрез което можем да увеличаваме и намаляваме звука на слушалките. Наложи се да се преоблека, тъй като ми стана адски горещо. Така, я да видим какво имаме тук. Отваряме. Просто опътване на слушалките. Окей. Мислех, че е нещо скришно, но явно не е било. Трябвало е да го видя. Така, хора, надявам се да сте готови, защото ги включваме. Кабелът е адски дълъг, което ми харесва. Така, 3, 2, 1 и... Уха! Тук може да видите и светлините им. Няма да махам тези тук, защото едва ли ще ги използвам толкова много. И по-скоро искам да си ги запазя. За някой път, когато реша да използвам големи слушалки. Но са адски добра комбинация с маус-пада. Оставям ги да си светят ето тук и аз ще трябва да направя една кратка пауза, която вие няма да усетите, тъй като батерията на камерата пада и през това време ще изчистя, докато се зарежда, така че до след една секунда. И така, продължаваме с следващият продукт, който имаме и това отново е маус-пад. Тук имаме SteelSeries QCK, като този маус-пад го има в няколко варианта. Големината му е 45 см на 40 см. Като го има и огромен покриващ клавиатурата и мишката. Давайте да го отваряме. Не съм сигурен, но 45 см може и да стигнат да мине под клавиатурата. Сега ще видим. Така, ето го и него. Опаля. Ами, не, няма да стигнат, но... Ако искам да ползвам друг маус-пад, по-голям от този, който в момента си сложих, дето свети, без проблем мога да използвам този. Материята му е изключително добра. Няма някакви мъхчета, като този последния, който го бях показал на един стрим. Така че определено това ми остава добър вариант. Сега, за да не го цапам, ще го навия. А сега бъркаме в кашончето и попадаме на SteelSeries Aerox 3. Ultra Lightweight Gaming Mouse. Уху! Така, имаме гейминг мишка. Я да видим малко повече за нея. Мишката е с различен сензор от останалите. Поне такъв срещам за първи път. True Move Core. Като сензитивито е не в DPI, а в CPI, който е 8500. Максимална скорост 300 IPS. Switch рейтинга е 80 милиона клика. И ускорението е 35G. Работи за компютър, Mac и Xbox. Разполага с вградена памет. Има 6 бутона, които може да си ги пипате и да си ги правите каквото искате. И 3 зони на RGB светлина. Така. Сега да я отворим и да видим какво представлява. Добре,
дизайнът ти определено е доста странен. Буквално се вижда всичко вътре в нея. Тъй като цялата е като една огромна решетка. Определено за първи път виждам такава мишка. Супер лека е. Това цялото нещо е някаква странна пластмаса. И кликовете са доста шумни. Поставям я ето така. Слагам я ето тук. Кабелът ти предполагам трябва да бъде отдолу, да. Затваряме кутията и я прибираме, защото не ни трябва повече. Така. Кабелчето се включва отпред. Опала. И мишката светна. Определено изчистеният дизайн е супер удобен. А тези тук дупчици спомагат за това ръката ми да не се изпотява. Като цяло много чило е усещането. Добре, както и да е, преминаваме нататък. Като следващото нещо, на което попадам, е Маус Бънджи. Ако не знаете какво е това, едно малко уредче, което държи кабелът на мишката, така че когато играете компетитив игри и ви се налага да правите резки движения, кабелът ви да не се закача някъде или да не прави ето това и да ви пречи отпред. Оу! Друго нещо, което не забелязах на мишката, че кабелът е плетен. А доколкото знам, от Европейския съюз са забранили правенето на плетени кабели, което значи, че този модел или е малко по-стар, или не идва от Европейския съюз, едно от двете, не знам. Така, отваряме бънджито и ето какво представлява самото устройство. Като има и такива, които светят, това нещо тежи близо килограм-два. Тук имаме пружинка, която ни помага да си огъваме кабела както пожелаем и разбира се да не ни пречи докато играем. Отдолу имаме 4 гумички, които пък помагат на самото бънджи да не се движи. Ето така. Погледнете. Супер е! И как може да си го ползвате? Поставяте го ето така, слагате си кабелът тук и сте готови. И е време да бръкнем за предпоследен път, като продукта, на който попадам, е SteelSeries Aerox 3, само че безжична мишка. Интересно, но има доста голяма разлика от жичната и безжичната мишка. Тук CPI-ът стига до 18 000, което е с 9500 повече от тази, която е жична. Максималната и скорост е 400 IPS, а не 300. И ускорението е 40 G. По-тежка е с 9 грама. Освен това има опция и за свързване, което значи, че ако батерията ни падне, директно можем да си я свържем, което е адски голям бонус. И нещо интересно, което не знаех, че мишката може. Има опция за свързване към Wi-Fi. И другото е Bluetooth, чрез което предполагам се свързва и към компютъра. И отново мишката работи за PC, Mac и Xbox. Като аз няма да я отварям тази мишка, защото е абсолютно същата като тази, само че е безжична. И не мисля, че си заслужава да отварям кутийката. И последното нещо, което имаме в кутията, е headset stand. Което значи, че ще има къде да си слагам и големите слушалки, ако някога започна да ги ползвам. Наистина не предполагах, че ще получа толкова интересни и различни продукти. Уха! Тук имаме логото на SteelSeries, което е направено доста яко. Отзад имаме гума, която ще се налага да почистваме от време на време, тъй като това ще се напраши адски лесно според мен. И е направена главно, за да не изпадат слушалките. Поставям я ето така да речем. Опаля. И слушалките ето така отгоре. Уха! Това изглежда красиво. Хора, това бяха абсолютно всички продукти. Извадих абсолютно всичко от кутията. И ако не вярвате, нека ви покажа. Ето така, кутията е напълно празна.
Аз съм изключително доволен. Огромни благодарности на SteelSeries, които ми изпратиха този лутбокс. Както казах, линк към всичките продукти ще откриете долу в описанието, а ако искате още подобни анбоксинг видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!